Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Константин Димитров изпраща няколко въпроса, като не малка част от въпросите ви изобщо през последните седмици са свързани с представянето на Racing Point и връзката им с Мерцедес. Racing Point дъщерен отбор ли е на Мерцедес? Използват ли части и извън задвижващата система от продукцията на Мерцедес? Какви са изобщо взаимовръзките между двата отбора? Тези въпроси станаха много актуални след появата на новия автомобил на Racing Point в началото на тестовете тази година. Връзките не са чак толкова тясни, колкото примерно са връзките между Хас и Ферари. В всички случаи се използва доста компоненти, не само от задвижващата система, от отбора на Силверстон, от това, което произвеждат колегите им в Бракли. Използва се задното покачване, използва се скоростната кутия, използва се в най-малка степен част от електрониката, използват се целите охладителни системи, които са също идентични, и на цялата тази база Анди Грийн и технически екип на Racing Point миналата година, някъде през лятото, са взели решение да се опитат да следват и аеродинамичната концепция на Мерцедес, нещо, което събуди страшно много коментари. Мисля си обаче, че самите компоненти са така конструирани, да, те приличат много на тези на Мерцедес, цялата аеродинамична философия е заимствана, но те са произведени от Racing Point, изследвани са от Racing Point, да, в аеродинамичния тунел на Мерцедес, но са различни компоненти. Те не нарушават правилата. В последния броя на списанието ни сме направили специален материал. Аз бях на една от така големите срещи с Анди Грийн, на която той обясни много подробно точно как е конструирана колата тази година, защо е конструирана по този начин и че в крайна сметка това е един риск за техния отбор, защото те години наред работиха в друга посока и сега трябва да използват една аеродинамична концепция, която те не познават. Да, тя може да им даде страхотни предимства, има много добри резултати от тестовете, но самото настройване на автомобила, извличането на скоростта в конкретните уикенди може и да не бъде така безпроблемно, както изглеждаше в Барселона. Що се отнася до втората група въпроси с това дали Racing Point има потенциал да се развие през тази година и да постигне по-добър резултат от това седмо място миналата година. Да, категорично имат потенциал, имат много повече ресурси. Все пак групата бизнесмени около Лоранс Строл осигурява един добър бюджет. Ще могат да подобряват представянето си. Дали ще бъде достатъчно всичко това, за да станат отново четвърти, най-добри от останалите, предстои да видим. И кога, в крайна сметка, пък ще се откажат от развитието на колата за 2020 година и ще насочат усилия към 2021, защото тази година ще бъде много сложна от гледна точка на изграждане на автомобилите и спирането на развитието на колите за тази година, за да тръгнеш към следващата епоха от Формула 1 2021 година. Интересно ще е представянето на Racing Point при всички обстоятелства, защото колата им наистина прилича на миналогодишния шампионски болид на Мерцедес. Той беше много стабилен, добре работе с гумите. Гумите са абсолютно същите като през 2019 година. И тяхното представяне ще бъде една от много коментираните теми, но подобни, така как да кажа, аналогии в конструирането намираме и при Хас спрямо Ферари, и при Алфа Таури спрямо Ред Бул. И темата е много интересна. Интересно и това, че голяма част всъщност от преките съперници на Racing Point казаха, че те са окей с този избор на концепция, близка до Мерцедес от техните съперници. Да видим какъв ще е резултата от това решение и после вече какви коментари ще бъдат направени, защото ако те наистина пък се представят много добре, ще има и други гледни точки към техния избор. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.